бие. Или бие ли как? Да. Май не дядо. Биса. На градината, знаеш колко път съм го вземала с отдарано око. Това си ми означава, че той се бие, да ще го бие. Като видиш други да се ударим, тогава може да се полагаш. Ай. Това не се включва компютъра, бе. Може да е замръзна. Ние че не стримна много, точно не стримаме, чакай да замръзне. Не си го гледал. И той беше пуснат. Къде отиде сега? Браво! Браво! И тъй като почне да ги хвърля, после ги търсим под дивани, под масти, навсякъде кръстчетата. Той лесно се маха. Нашето е с едно патенце отгоре. И той като не може да го махне, почва такъв да реве и да вика. Браво. Браво! Какво стана? Кажи. Свикито. Да.